с БГ. И тук променя йогата. Сега се прибирам в дъсъка. И си купих по една количка, защото няма го направим. И да, в момента си ходим към къщето. Къщето. Си ходим малко. Ама кое къщи? Моето ли? Моето къщи ще правим друг клип след този клип. Смисъл, вие ще го гледате след този клип. Смисъл, този клип го правим преди ония клип. Да, чатките. Разправте кое си искам. Може да правим дейни влогове. Аз да правя дейни влогове. С Лего, виласкало. И в къщи. Дел знам, ще правя някакви дейни влогове. В къщи. Ще правя дейни влогове в къщи. Ама сами на Хасан от хаспита. Да. Не сте ми показа как да откривате хубите подарък за вашето силили дъщеря. О, боли ръката, че не мога да държа камерата. Срещу пенал видео камера. Неприятни. О, ми така. И... добре дошъл, бе. В къщето стигнахме. Това клип е безсмислено, ще го кача. Здрасти, чао. Ай надолу. Вънче на тераса ще ме види с колата. Пък аз съм болен. Уж. О, боли ръката, човек, не мога. Ще ми видите само сисите. Чай само свиня. Ядриш колата, бот. Благодаря ти, ботче. Обичам ти. Базикам с висока и раз. Сега е от лявата ми страна, защото се виждаш ти. То не е, че са вижда неща, ама... Ти си в центъра на нещата. Ужас. Никога не пийте кола, Лекс. Освен ако не сте болен. Тогава може да пийте кола, Лекс. Пикая върху пеждата. Пежда, що не държиш, бе? Майничка. Ай, пита с кола, че ще видят, бе. Ай, хора, ще се върнем по-скъм. Ливога правим и се храним. Сега хора, аз съм сама, няма никой да мене. Взе този дух зад камерата. Какво търсиш там дала? Ай, се обрън. Иване! Къде съм аз? Космизе. Не сме в космисе. Аз ще кажа да. Моя тела е обратно. Не. Видиш. Връчем трябва да се държи обратно. С главата надолу. Бао, трънка. Клипа с главата надолу, хора. Е така ще го държа. Today I'm showing you how to tell your friend. Hey, look at this. Къде гледаш? Look at this. Виж, е така го държи другата ръка. Аз съм пиян граждан. Хора, искам да ви кажа, преди малко видяхме розов педерас в град Добрич. Розов, защото носи розови дрехи, а педерас е, защото са и без мечета. Колко смеши мече, нямам думи. Смисъл е тапанат. И на сила, с душата си. Вижда ни лопатата. Гаша лопатата! Гаша! Няма го гаша лопатата. О, виж, така е много як, Как си, хора? Аз не виждам много. Аз съм Кристиян Талев. И лес ще си я била. Лових ти путките! Не, правиш така, виж. Така гребенче си оставиш. И тя е като населя, излязъл от бъчвата. С вино, и ракия, и вода. И всичко, което може да е свързано с такова с... Кажи го е! Пияни работи, така. С аликолю. На половината надолу, на половината нагоре. Слак, може би. Аз съм танк, може би. Върнахме се. Сега влизам в асансьора с моят приятел. Look at this! И хора, може да правим такова геймплей в YouTube да знаете. Не, може да правя други геймплей. С root на тил, с програма.
Шлямаме яки игрички като Minecraft, като с модове, с модпак. Аз пък не знам. Така ли бе? Ай хора, ще се видим утре, когато... Ще се видим, когато се видим.